Парфюмерия Уилей представя Филипо Сурчинели и това божествено произведение на изкуството Хайк Дайс. Парфюмно творение, олицетворяващо възкресението на Христос. Всеки детайл от отварянето на кутията до вдишването на величествените есенции тъждествяват този исторически момент. Надгробния камък, опесъчената бутилка. Първото вдишване е божествено. Масла от алое, смирна, с които е бил помазан Исус. Мускуса, който олицетворява лените дрехи, с които е бил повит. Ванилия, кедър, зелени листа, пачули. Божествено творение, божествено ухание, изключителна проекция. Безпогрешен Филипо в тази красота. 100 мл е 489 лева в парфюмерия Уилей. Пишете на лично съобщение, посетете сайта ни или звънете на телефона